Просто чух безплатно пиене и ядене. Бях се разделила с Антончо от Пловдив 2 дни преди това и викам: Венетка, това е за тебе. Тук ще стават лудница, купони. Има много жълти стадии, че си спала с първи ерген на България Виктор Стоянов. Има ли нещо вярно в това? Ето време е да го кажа. И цяла България сега се пита как беше. Може би никой не го е казал до сега в ефир, но ето аз ще го кажа. Да, повечето български политици обичат да са доста разкрепостени, да правят орги, да дават пари за наркотици. Откъде го знаеш това? Заминавам аз в Дубай с моята приятелка и да видиш как успешно за 20 часа заминах и се върнах набързо в България. Още на летището имаше българки, които са доста разпознаваеми. И всичките се товариме, известни всякакви, каквито се сетиш. То това е някакъв орги апартамент с 4-5 спални. Но всички сте вътре. Тоест всички сме вътре, дори с другите българки. Хората, които имат такива пари, предпочитат да ги дават за платена любов, секс, екскурзии, развращения. За жалост те не искат да спонсорират бъдещи млади спортисти, защото те нямат облаги. Извъртени са изключително много сексуално. Привидно това, което ги дават по телевизия, визирам адвокати, доктори, прокурори, съдебни изпълнители. Те първо да кажат, че са на 50% геове и то в много късна възраст това се е превърнало в тях нещо. Те просто се съгласяват, защото им дават добър начин на живот. Те им дават по 5-10 хиляди лева. Квартири не плащат в България. Чест и почитание, но ние имаме 10 инфлуенсъра. Не повече от 10 инфлуенсъра. Всичко останало са платени проститутки. Смело мога да ги твърда. Познавам ги хората, излизам с тях. Не искам и не желая младите момичета да гледат тези хубави инстаграм снимки и да смятат, че това е много лесно. Не е лесно да спиш с човек, който не харесваш. Не е лесно да спиш с човек, който нямаш чувства. Не е лесно да спиш с човек, който е 100 кг. Не е лесно да спиш с човек, който е женен. Не е лесно да спиш с човек, който ти взима от енергията, защото има фатални последствия. Момичетата трябва това нещо да го знаят и да ме бъде казано. Не да искат да имат картиета, не да искат да посещават Дубай.